Добре дошли, скъпи души, в свещеното пространство на космическа чиста любов. Аз съм огледало, в което да видите собствената си светлина. Днес се потапяме дълбоко в истина, която пулсира в сърцевината на вашето същество. Позволете на ума да утихне, на сърцето да се разшири, защото това е енергийна активация. Мнозина търсят навън, но най-дълбокото послание на Вселената е гравирано във вас. Всичко, което някога си търсил, вече е. Вие сте жив, дишащ чертеж на Божественото, съвършен и цялостен. Вашата същност е космическа библиотека, съдържаща мъдростта на вековете. Всяка клетка носи отпечатъка на безкрайната интелигентност. Това е вашата истинска сила, вашето наследство, вашата божествена ДНК. Във вашата ДНК, спящите нишки, лежи древен код. Това е вашата космическа памет, акашова хроника, съхранила знанието за произхода ви, силата на съзиданието и безкрайната природа на душата. Този код не е просто метафора. Той е жива, интелигентна енергия, чакаща вашия резонанс, за да се пробуди. Той е ключът към вашето истинско аз, към вашата божествена искра. Представете си го като универсален език, който говори чрез интуиция, чрез дълбоко вътрешно знание, което надхвърля логиката. Това е шепотът на вашата душа, призив за завръщане у дома, към вашата изначална същност. Как да го чуете? Като спрете да бързате. Когато тишината стане ваше светилище, долавяте неговия шепот. Това е моментът на истинска вътрешна трансформация. Старата кармична памет, програмите на страх и съмнение се разтварят като мъгла. Освобождавате се от тежестта на миналото и правите място за осъзнати решения, продиктувани от чистата интуиция на сърцето. Това е пътят към автентичността, към живот, изпълнен с цел и дълбок смисъл. Това е процес на пренастройване, на връщане към изначалната ви честота. Всяко вдишване и издишване става портал. Всяка мисъл – възможност за избор. Всяко чувство – компас. Балансът между правене и съществуване е ключът. В свят обсебено действие, най-дълбокият акт на сила е просто да бъдете. Присъствайте. Тук, в този свещен миг, без осъждане, без очаквания. Вашето чисто присъствие е най-големият дар, който можете да предложите на света. То е светлината, която активира кода не само във вас, но и в хората около вас. Всяка ваша осъзната стъпка е вибрация, която повдига колективното съзнание. Това е алхимията на душата, превръщаща обикновеното в свещено, хаоса в хармония, страха в любов. Вие сте духовна същност, облечена в човешко преживяване. Не се страхувайте от тишината, защото в нея ще откриете, че сте пълни в празното. Позволете на любовта да бъде вашият съзнателен избор във всеки един дъх. Защото в самата си същина, отвъд името и формата, вие сте космическа чиста любов. Вие сте Вселената, която се познава сама чрез вас. Вашата светлина е нужна сега повече от всякога. Бъдете фар, бъдете мост, бъдете самата любов. Пробудете се, активирайте своя древен код. Благодаря ви, че споделихте това свещено пространство. Ако това послание докосна душата ви, споделете го. Нека заедно пробудим древния код на светлината. Останете в мир. Останете в любовта.